червена малка, но тя кара лудо. А ти работиш ли нещо? Ами работя да се грижа за някой. За мама или тати или бати. Обичаш ли да пътуваш? Малко. Ето толкова обичам. А обичаш ли висшата математика? Много я обичам. Астрофизиката обичаш ли? Ами да, А обичаш ли квантовата физика? да. Член. Какъв е смисъл на живота? Хубав. Ма ти имаш много голямо сърчице. Ами то ми е великанско. Аз пък имам дребен мозък. Виж колко. Хората добри ли са или лоши? Малко са лоши, защото не ми е приятно малко. А кога ти е приятно? Като съм сама. А с приятелен ти ли е приятно? Ами малко ми е приятно. Пожелавам ти да имаш много приятели, да си жива и здрава. Но аз имам достатъчно. Имаш ли още нещо, което искаш да кажеш? Ами да, искам да порасна бързо голяма. На къде бързаш? Към различния свят. Как изглежда той? По-забавен. Ти ли харесва си малка? Не ми харесва много. Ако можеш да си колкото си години искаш, на колко щеш да си? На безкрай. Искаш ли да кажем чао на камерата? Ами не мога да кажа, забавно е. Имаш ли си кола? Имам си червена